Искам да ви представя една друга голяма световна звезда с български корени. Виж сега какъв анонс правя. Който отиде в Ташкент и си размаха букета. Става дума за Филип Киркоров. Изключително уважаван от нас изпълнител. Не само заради това, че има български корени, а заради много прекрасни песни, които е оставил след себе си. Какво имам предвид? Той скоро имаше концерт в Ташкент, където слезе от сцената с един букет цветя и два пъти мощно замахна и с букета удари човек от публиката. Сега не знам дали искаше да го нахрани или да го удари. Това не става ясно от клипа, защото така само от една гледна точка можем да го гледаме. Но не знам това колко е окей, за мен не е окей. Каквото и да се случва на сцената, то трябва да си остава там. Изцяло е бил ядосен като цяло на този концерт и дълга реч такава срещу една своя колежка, която се казва Наргиз. Дори я нарича изрод от сцената, много недоволни зрители. Ама тя го е обидила много. Тя го е обидила, защото на негови плакати тя е там вандалствала с някакви надписи. Нямам представа. А Даре, този човек всъщност май от екипа му се оказа. Така се оказва. Да, той те спирал хората, да. И той си ги бие. Все едно ти да минеш пред знас, ако не си доволна нещо и да ни огърмиш една секция в главата. Аз добра съм в рекламата. Да, прави го пред хората. Покажи си. Абе, за съжаление, показвали сме включително Елън Дедженери, изключително други известни личности, които с хората от екипа, защото не говорим как се държи шефа, с хората от екипа не са много. Аз имам една обожавана на негова песен за любов. Естествено, има страхотни песни за любов, но колкото и да го уважаваме и да го обичам, не е готино това поведение. Да. Аз мисля, че по-скоро да си го дръпне в гримьорната да му обясни. Всичко до това се е ядосал на човек от екипа, че е позволил да излезе някой да му даде цветя, а не че е забранил, не казва се, че е забранил на хората да се качват с цветя, защото обикновено той особено прави много зрелищни и ефектни такива спектакли, в които когато някой излезе, хората искат да покажат любовта си, без въобще да се съобразяват, че излизат в някой момент, който е много важен за целия спектакъл. И развалят нещо, което е замислено, идеята отива по дяволите на това. И най-вероятно там не е трябвало да се качва човек, който да му подарява цветя. И той се е досъл на хора от екипа, които са развалили. Той ти е гостувал, ти го познаваш по-добре. Той ми е гостувал, познава. Да, въпрос е това, което... Мисля си, че това малко не се съобразяват хората в театъра, слава Богу. В театъра се съобразяват. В театъра, да. Слава Богу, но си представи някаква сцена, нещо и те решават, че ти си толкова готин в този момент, че трябва да излязат и ядат цветя, ти си в някакъв монолог, драматичен, сериозен, това абсолютно проваля нещата. Хората, които са на сцена и които не излизат просто да изпеят една песен, а имат спектакли, също мислят по този начин. Да, виж, и никой не се съобразява с това. Именно... Качват си, излизат. Скоро бях на концерт, пак. Ма нещо е замислило, излиза си някой с цветя. Именно защото в, как да кажа, в музикалната сфера на изкуството, там е малко по-освободена публиката. Там не е като в театъра. В театъра винаги цветята се подаряват на края на представлението. Да, знаеме, били сме на театър, гледали сме някакви постановки, някои играем даже в тях. Но винаги букетите са на края на представлението. Докато при концертите, при тези музикални изпълнения, има повече свобода публиката. Тя може да пляска, да става, да скача, да танцува. Естествено, това са емоции, които взимат връх. И съответно той иска обаче, без да се съобразява, че точно в този момент разваля правилната хореография, да не споменаваме, нали, че има и немалка риск за здравето на такива хора, защото ако в този момент има пироефекти, няма като фактор. Да, обаче това не е начин на смисъл да реагираш. Известна лично, че снимаш не е това начин. Точно това щях да кажа, че аз лично бих поканила Филип Киркоров на концерт на Георги Христов, за да може да види. За да може да види как трябва да проявяваш обич и уважение към феновете си и какво трябва да правиш с букетите, защото аз нощи бях на концерт на Георги Христов. Той беше феноменален. Такава обич, такова уважение, отношение към всеки един дошъл да го уважи, да отдели време и средства,
и да послуша неговите песни, обиколи цялата публика, снимаше се с хората, беше сред тях, нямаше проблеми с това някой да отиде да му даде цвете. Въобще беше феноменален, много емоционален концерт. Те са близки приятели с Филип Киркоров. Извинявай, Георги, че да прекъсвам. И тази песен, която преди малко чухме на Филип Киркоров, на български я пее именно Георги Христов. Гениален! Ето, може и с покана. Двамата безспорно много талантливи артисти. Това, което исках да кажа, че според мен ние като лица, които ни дават в телевизията, или поне аз за себе си чувствам, че съм длъжен да порицая това насилие, което е проявено, защото има също още много талантливи певци. Аз Адел и Бионс, не съм ги виждал да бият членове на екипа с цвете или с каквото и да било. И да припомня, че Филип Киркоров в миналото има много сериозни сцепки. 2010-та беше набил една режисьорка, защото го беше осветила с един прожектор, което означава, че не си е взел много пулка. Аз мисля, за съжаление, че повечето знаменитости имат много изцепки. Това е заради българския му Абсолютно съм убедена, че всички имат гафове. Аз сега ще ви разкажа пък за една знаменитост от близкото минало. Една абсолютна парти кралица, най-скандалната манекенка. Тази, която си позволяваше да пуши, когато излиза на подиума, става думата за... И то в деня на забрана на... за неустаряващата Кейт Мос, която е на 48 години. Обаче и 20 годишните момичета не могат да изстъпят на малкия пръст. Тя от началото на тази година е творчески директор на една нова марка, колко се казва, съобщаваме, тъй като не е популярна в България. И имало специално парти, на което също са се раздавали награди на членове от екипа. Първо искам да обърнете внимание на външния вид на Кейт Мос. На туалета мисля, че единствено Роми някой ден би могла да го повтори. Това е абсолютно прозрачна рокля с огромно диколте, даже не знам диколте или как да го нарека. С високи токчета, иначе с едно златно колие. Сега тя твърди, че от 4 години не употребява алкохол и никакви, така че е забравила за кокаиновия шик, с който беше известна. Но тук явно нещо е употребила, защото произнасяйки речта, едва ми е произнесла, едва ме е споменала имената на хората, които трябва да бъдат наградени. Така или иначе е била забележителна, танцувала. Ето я отново. Между другото, най-бурният период беше, когато беше гадже на Джони Деп. И между другото, тя беше сред тези, които го защитиха, когато беше последния процес. Мога ли да се вмъкна? Вмъкни се! Криси, на мен па ми харесва. Ама аз не казвам, ма ти защо помисли, че аз казвам, че не я харесва? 4 години е стискала душата тая жена. Естествено, че ще иска да отпусне. И една отпусна. Ето, да. Еми, 4 години не е близвала. Така казва. Така казва. Сега нормално е да... Мале, представям си момента, в който Дарин ще започне да пие. Ще отпусне душата. При мен е много сложно. Армагедон. Брус Уилис да се готви, да се връща. Да. Ако така, ако ще върна Брус Уилис веднага, дайте ракията. 4 години никаш не е близвала, след малко за едно близване. Ама след малко знам, Роми, какво искаш да ни разкажеш. Да. Много интересно. Не, няма да казвам сега. Но сега трябва да видим реклама. Ще си говорим малко по-късно и за Игри на волята. Видяхте вчера какво се случи. И в крайна сметка двама силни мъже отиват да се борят един с друг. Гого, който аз толкова харесвам. Левтеров, много силен играч. Просто не знам... Ами етапът е такъв, че вече само силни играчи ще отиват. Така е, но днес... Мис България Роми влиза в студиото ни след малко. Снощи, знаете, на зрелищен конкурс беше избрана новата Мис България. След малко ще видите при нас. Александра Кръстева е нейното име. О, красно. Аз съм много позната, ама едва ли сте. Може не сте, не, твоите познати не са. Не, не са ли красиви? Не.